добро утро! Макар и с по-малко слънчеви часове, през почивните дни ще остане необичайно топло за това време от годината. В много райони от страната с температури над 15 градуса, а на места и около 20. Максималните температури днес в повечето райони ще бъдат между 15 и 21 градуса, в София около 16. Облачността над Западна България ще започне да се увеличава, но над източна ще остане слънчева. Ще продължи да духа умерен вятър от юг-югозапад. Ветровито ще бъде и по Черноморието, но вълнението на морето ще остане около 2-3 бала, което съответства на височина на вълните до около 1 метър. Облачността в планините от Западна България ще се увеличи, но ще се задържи почти без валежи. В масивите на изток по-значителна ще е облачността в близките часове, а след обяд ще е предимно слънчево. Ще духа умерен югозападен вятър и температурите и там ще се повишат. И към времето на континента застудяване и валежи се очакват днес в Западна Европа. Ще вали и в западните райони от Балканите, но в по-голямата част от полуострова и утре ще бъде слънчево и топло за сезона. И у нас през втората половина на неделния ден в Западна България на изолирани места ще превали слаб дъжд по най-високите части на Рило и Пирин сняг. С валежи ще бъде и в понеделник на повече места в западната половина от страната. След това вероятността за превалявания намалява, но понижението на температурите ще продължи. Това е прогнозата за времето. Останете с Георги Любенов и деня започва.